И здравейте хора, аз съм Траян и вие сте с пети епизод на Clash of Clans. Така, искам да се извиня, че не снимах толкова време, но нямах възможността, но сега имам и да, ще ви покажа новото. Вече съм Кристал. Сега работя по Теслите, искам да ги направя 6 левел. Dark Elixir Storage ми е 4. Пуснал съм пека на 3 и имам дракони на 3. Имам и 4 билдър, но и кингът ми е 10. И всичките ми Air Defense са на 6. Сега ще направим една атака. Между другото забравих да ви кажа, че може да има реклами, но те не са най-важното. Сега направих си и втори профил, после ще преминем към него. Така. Мисля този да атакувам. Така, само че откъде? Ето от тази страна. Така. Само да не излезе нещо от Клан Касъл, защото тогава става вече лошо. Затова бързо пускаме валкирите. Да видим те какво ще направят. За малко да изтърва. Между другото събирам за валкири на втори левел. Не. Добре, това е много лошо. Валкирите се отклониха от главната цел. Опа, за малко да изтърва кингът. Така. Взехме поне звезда. Ще пуснем тук един земетръс. И да ударим освен една рейдж спелка тук. Но въпреки това те ще умрат. Така, тази атака се получи пълен фейл. Исках да взема и от двата вида еликсир, но валкирите се отклониха и нямах тази възможност. Както и да направим отново армия. Така. Ще ви покажа и няколко атаки, където се опитах да направя нещо по-интересно, но не се получи, като например тези с тази армия. Ето тази атака ще ви покажа първата. Не се развих точно както аз исках, но какво да се прави? Първо не очаквах, че ще остане Air Defense на толкова малко. И може би като цяло това им попречи. Ето тук не успях да взема Dark Elixir, но каквото такова.
Сега, нека преминем във втория ми профил. Така, в него съм Town 2. Отскоро се развивам в него. Нека направим една атака. Тук ще пусна 10 и тук още 10. Мисля, че ще се развие както трябва. Може малко този канон да ни пречи, защото е по-голям левел, но едва ли. Ето от тук ще минат при бомбите. Много умно. Няма значение, ще успеем да вземем на 3 звезди. Мислех, че няма да успея заради по-големия канон, по-големия левел канон, но не. Справихме се. И отново имам пълен ресурс. И ще имам и за още една атака, която мисля да направя тук. Вече тя ще е за купи. Този явно няма канони, няма значение. Да не спамим така хубавичко. Да гледам все пак дали има нещо, но няма. Чрез този втори профил искам да ви покажа как съм достигнал до това ниво, на което съм в момента с профил ми, който е Town Hall 8. И да, като цяло се бях ръщал много, но в Town Hall 7 си оправих всичко и беше трудно като цяло да изравня всичко на нивото. Имало е канон. Не съм видял. И това смятам да е за клипа. Аз бях Траян и вие бяхте с 5-ти епизод на Clash of Clans. И чао! Айде